Аля, Давай, отваря. вярвам в теб, здраво. Разочаровай. Сега. Сега така правиш. Така. Добре. Да. Махаш го. Сега Така създавам в момента. Няма много. Просто ролвай. Да. Се не прислушай ми се говоря за Трябва да взема повече. Коя ми е? Третя. След нея съм аз. Листата къде са? Листата къде са? Ето ги. Ти ли го правиш сега? Идвам си. Ела, как ти решиш? Още не може Дай малко вода. No, не много. No, не много. No, не много. Орза, кой прави? Ван. Орза, кой прави? Абе, правете си работа. Абе, не се задивам от Къде? Имаш ли да? Ще взема салфетки. Айде ми кажи. Можеш да вижте да ви дам една идея. Сега, нали, знаеш, че като правят друго суши, като оризи риба, оранжева. Да. И нямате сьонга, правите го с морка. Не правиш обаче на моето. Готово е? Къде е твой? Сега да може да се такова. Да. Ама проблем ли, че се слушат тези? Чакай. Дай да ги слушам. Хора, мога ли да го ползвам? Да. Как се казваш? Най-нови кулинари. Аз даже не съм виждал майпано. Не имам шел. Много ли? Кой искаш? Само отстрани ли са? Няма мокри кърпи! Няма мокри кърпи! Ей, там има мокра кърпа! Аз да взема. Виж отред, да. Тук го мачкай. Да. Да. Ще такова може да се прави. Ти няма ли да правиш също? И при беше станало такова. С майонеза или крема сира? Майонеза. Майонеза. Не става ли? Слагай? Чакай сега. Дощи. Добре. Искаш ли? Да, искам само две. Добре. Да, Добре, да, малко знам. И трябва да пробвам сега. Добре,
И след това да слушам парите. Да. Не, тя може, тя е професионалистка. От кога? От сега. Дали ще има тази година някой да е направил суши? Едва. Мисля, че сме единствени. Да, за да направя. Толкова. По-скоро вижте. Виждам как. Вижте колко се затвори. Да, направо на един път корона. Да. Малеони, захар. Вани, колко вода да изслагам? Мими, май за първи път се виждаш от този профил, тофумата. Да, шоу. Още едно трябва да се направи. Или си болна, или те няма. Буквално. Вани, а пак може да ги режеш. Може да ги режеш. Да, обаче тук ще трябва малко вода да ми сипите, хора. Приятеле. Дайте. Направо, Вани. Ето тук малко сложи. Вани, колко да слагам? Едно е без крилца, Вики, ако искаш да прави едно без крилца, да станат две без крилца, ще удари на крилца. Да. Абе, момченце, само това е главно. Абе, момченце, само това е главно. И да видим какво стана. Чакай. Ти викаш, че ти също Ставаме за отбор, госпожо. Ставаме за отбор. Краставици, авокадо. Чихо сега. Слагай краставици. Искам авокадо. Краставици и авокадо? Един релик краставици и две самотек. Вани вече Слагай още, слагай още. Ани, колко си? Чакай, че вместо авокадо всяко ролва. Откъде ги взехте? Просто бутайте. Бутайте. Мишел, как тук направи? Да, бе. Пробвай. Давай да, Мишел. Най-тънкото. Покажи нещата оттам. Мишел, Големината не е вината. Големината не е вино. Айде, Реакцията. яш. Да знаете, защото става. студеното ти. Хареса? На суши? Има ли вкус на суши? Трябва ли си преди? Топло не е ял. Баба. Ей, те и бабите. Дами и господа, най-големия шеф, мастер шеф е Иванова. Извикайте в мастер шеф. Къде остана това, бе? Хвърлите вътре, бе. Как е? Мишел. Ставаме за готвачи. Нищо малко е зубо. Да. Кой е бил? И то трябва да се да. Ти не виждаш ли? Вижте хора, те ще се бият вече. Този нощ не е хубав. То не е хубаво. Да, сега по-бързо.
О, хора, става красиво. Не мога да повярвам. Това не е ли добре? Не, на. Не, чакай. Мамо? Дайте грозното при мен. Имаше едно грозно. Хора, гарнитура. Добре. Махам си ръкавицата. Обаче тези моркови къде да ги сложим? А има сините. Няма място. Тези къде? Добре. Това е тук по-добре. Ма не, защото това трябва да го на капак. Да. Служете се, защото тук да махнем водата, Как гледа? По-вкусно са Кой ръкавиците да се изхвърля, дай. Да сложим клечки. Махнем клечки. Клечките, хора. Абе, хора, малко странно ще насочена. Или Мишела! Малко странно ще насочена. Ама, тук нас слушайте. Тяхна да правим какво? Нищо, другия път. Хора, някой има ли много малка турба? Не. Много хубаво. Нищо, другия път ще има. Това турбата на кой е? Не знам. Дали! Другия път ще направим следваме. Хора, дайте една турба. Има моркови. Искам. Вики, може ли турбата, защото се разтеше? На кой това? То обелено. На кой това? Моето. Може ли? За ножа и за това. Имате ли турбичка? А, добре. Клечките къде ги Чантата. Може да ги дадеш. Добре. Защото имам 6 клечки. 8. Ще за нас е хубава и класна. Да извикаме госпожа, да извикаме госпожа. Обещахме и за суши. Ако може и зейте на малко, защото се обичаме. Как се прави веско? Дай момчица. Абе, не бе. Дочи да ли там да държа? Абе, я тихо. Готово.